Даже не съм стигнал до никъде в сравнение, ако те го направят. И се обръщам към младежите, обръщам се към младите момчета най-вече, защото знам, момче съм и знам за какво става въпрос, когато обичаш даден човек, някой момиче, приятелка и така нататък. Знам на какво си готов да направиш, братко мой. Но те насърчавам с това да се замислиш. Най-вече това се важи за всеки младеж. Да се замисли защо е на тази земя и защо е тук. Каква е целта? Просто защо живееш? Как така се случи, че просто ти си на тази земя, дишаш, говориш и така нататък и можеш да виждаш своите близки. Но само това ли е? Искам всеки един младеж да се замисли и да се отговори на този въпрос, дали дискотеките, алкохола, наркотиците и така нататък, светския живот, дали е вечен. Аз мога да отговоря, че не е. Това е до светския ни живот. Мисля, до това, до плътския ни живот. След като ние умрем, натам вече дискотеки няма да има. Няма да има забавление, няма да има алкохол, няма да има цигари и така нататък. А какво друго ще има освен това? Аз мога да кажа сигурност, че тогава имаш среща с Господа. Така че днес е моментът, в който ти трябва да се помириш с Господа. Потърси Господа. Прочети Словото, отвори го, аз вярвам, че там ще ти говори Господа. За мен това е Бог, Словото бе Бог и още е. Отворете Словото, елате на църква. Защото Словото се казва, че младите победиха лукавия. И аз вярвам, че Господ иска младите да бъдат Негови силни войници. Амин. И насърчавам ги просто да се обърнат към Господа. Това ще ни помогне с всеки аспект от живота им, за прошка,